И аз лично се стремя да не обръщам внимание на тези писъници, както виждате мачовете си ги играеме, всичко, което се пише, първия мач няма да се играе, сега този, както виждате всичко са спекулации, мисля, че много се преувеличава по медиите. Нападателят на ЦСКА коментира и жребия за Купата на България, който изпрати Нефтохимик на българска армия. Ще подходим сериозно към матча и се надявам да постигнем добър резултат и да победим. Цялото интервю с Преслав Йорданов гледайте в събота в Спорт в обектива в 21:10.